добър матч, като за първи матч от... Но след подготовка, надявам се така с другите мачове да влизаме се по-добре и по-добре, за да може да побеждаваме и да вървим нагоре. Няколко пъти от вашето ръководство казах, че купата не е приоритет, но ето и не побеждавате, имате аванс преди реванша. И ние играем всеки матч за победа и се надяваме така да се представим време за добро. Мисля, че втория матч е по-труден в София. Дано нашите фенолка отново бъдат така за нас, за да може заедно с тях да победим. За първенството, амбициите какви са? Мач за мач, нямам така амбиции. Надявам се, че ставаме все по-добре. Дома за слабата, нали? Твоето състояние, какво е днес, се зира доста добър матч, се създаде много опасности. Последните дни имах леки проблеми с програмата, но с наместа на доктора мисля, че е добре сега и надявам се да съм жив и здрав и да показвам все по-добре игри.